края на миналата година Икономическия университет във Варна беше домакин на едно уникално състезание за млади предприемачи – Startup Ventures Варна. Уникално, тъй като беше първата по рода си надпревара, в която участниците получиха реален шанс да стартират свой собствен бизнес, да получат реализация. Тогава ви запознахме с някои от тях и техните интересни и иновативни идеи. А как са се развили тези идеи, ще стане ясно в края на тази седмица, когато организатори, участници и ментори ще проведат среща. Какви ще са акцентите на тази среща и още за възможностите за стартиране на успешен бизнес, ще разговаряме в следващите минути от предаването с Николай Петканов от Български бизнес форуми, който беше ментор в първото издание на Startup Ventures Варна, и Хелин Алев, която е един от организаторите. Добро утро! Добро утро! Добро утро. Няколко месеца след успешното провеждане, казахме, на пилотното за България състезание за млади предприемачи, Startup Ventures Варна, което беше уникално с това, че даде възможност на участниците и за реализация на техните идеи. Разкажете ни какво се случи от ноември, тогава беше състезанието, ако не се лъжа, до сега и за тази среща, която предстои в края на тази седмица. Първо да кажем какво представлява събитието. Това е няколкодневно състезание по предприемачество, в рамките на което участници могат да развият собствената си бизнес идея помощта на ментори. Беше състояло на 15-17 ноември 2019 година в Икономическия университет Варна. Имаше много идеи на 120 участници от най-различни възрасти, от 17 до 55 години, като изключение правеше най-малкия, което беше на 14 години и беше получил няколко награди. Какво ще става тази седмица? Тази седмица ще се съберем с всички участници, за да видим докъде са с идеите, докъде са развили, дали са намерили някакво финансиране, дали сме послушали за всички тези съвети, които сме им дали. Принципно от ноември до сега пак ги следим, даваме им насоки, но вече всички ще се съберем, да можем да работим пак екипно заедно. Идеите бяха много интересни, господин Петканов. Вие бяхте ментор. Да, идеите всъщност наистина бяха много интересни и това, което се случи, че всъщност част от участниците продължиха да натърсят за индивидуални консултации. Нали, не само мен, също и колегите. Така че наистина опитваме се да помогнем много на младежите, които искат да развиват бизнес, да им се случат нещата в правилната последователност. Защото всъщност това, което наблюдаваме напоследък, е, че дори хора с установен бизнес все още правят някакви грешки в самата последователност на бизнеса. И големия проблем е, че много хора бъркат прихода с печалбата. Отделно да не говорим, нали, че и правителството малко помага за объркването, вкарва и нови наредби, които се оказват, че не са достатъчно добре обмислени. Но да, целта на, въобще на упражнението е да можем да създадем някакви устойчиви нови бизнеси. Защото много често хората ме питат защо занимаваш това, което занимаваш, какво въобще защо го правиш. Има една простичка цел. Ако успеем да увеличим, т.е. да създадем нов бизнес, да подобрим старите бизнеси, да ги направим по-ефективни и успеем да увеличим брутния вътрешен продукт само с 3%, не повече, само с 3%, тогава нещата ще изглеждат доста по-различни. Е, задължително е, нали, тези нови бизнеси да продължат да си плащат данъците, да. Защото иначе няма да изглежда добре, да. Но това е целта, това е скритата цел. Разкажете ни за тези лекции в университети, които ще провеждате. Миналата година бяха лекции, тази година ще бъдат те наречените на български работилници, които ще представляват двудневно събитие, събота и неделя. Различното при тях е 90% практика, 10% теория. Например, първия ден първо ще се говори за екипа, колко е важна всяка една роля на всеки член на екипа, след това за генерираните идеи, като тук вече идва интересното и различното. Няколко университета ще проведат самите работилници, като всички теми, върху които участниците ще генерират идеи, те ще са в зависимост от специалността на университета. Какво имам предвид? Например, една от работилниците ще се състои в Икономическия университет Варна. Да. Тогава участниците там ще могат да работят върху идеи, свързани с икономика, туризъм, финансови инструменти и технологии. Това разделяме ги по отбори, генерират идеи точно в тези области, след което ги валидират. Това е първия ден. Само практика, абсолютно съвсем малка теория, колкото да ги вкараме. Следващия ден, те наречено пак на български маркетингов план, маркетингово проучване, това ще го направят и бизнес плана.
целта на тези работилници е все пак, знаем, че за 3 дена не може всичко да научим. Всеки има за своите знания, всеки знае за нещо, но някои неща са в пропуск. Да. Идеята на тези работилници е тези пропуски да ги махнем, да ги запълним и да бъдем по-подготвени вече за голямото събитие. Кои университети всъщност, освен в икономическия? В момента се проведе в икономически университет, края на април месец, технически, края на март месец и за другите университети очаквайте малко повече подробности. Да. Целта всъщност е, дойде от това, че на самото издание имаше един отбор, които дойдоха, представиха се, видяха за какво става въпрос и изчезнаха. Това беше в петък. Не се появиха до самия момент на презентациите. И в деня на самите презентации, т.е. намериха място за тях да презентират, идеята им беше наистина много добра, но те се провалиха грандиозно. Защото нито бяха в час как трябва да изглеждат презентациите, как трябва да бъдат структурирани. Излязоха, направиха каквото бяха решили, че трябва да направят, защото са, извинявам се, много велики. И се провалиха грандиозно. Тоест, не е целта да дойде някой да каже, аз съм много голям, знам как трябва да се направи, нали ще разбия на моята презентация, защото има определена схема, по която трябва да бъдат направени тия презентации. Естествено, защото все пак това е състезание, има си определени критерии. Журито дава реални пари, които реални пари отиват при най-добрите отбори. За тези, които имат идея, наистина самата им идея има потенциал за развитие. И да се случи най-вече, защото нашето жури, знаете, беше съставено от професионалисти, от хора от бизнеса всъщност, които много добре могат да оценят една идея, дали има някакъв потенциал или няма потенциал. Другото важно нещо беше, че те даваха собствените си пари. Така че критериите им бяха наистина завишени, защото това не са едни пари, които са дошли по някаква европейска програма или от някакви спонсори или от нещо каквото и да е друго. Това си бяха тяхните собствени пари. Те преценяваха на кого да ги дадат. Така че има правила, нали, които трябва да бъдат спазени. Не може всички да си мислят, че знаят всичко. Нали? Това не е така, защото бизнесът не е константа. Той се променя всеки ден. Бизнесът е като една игра. В теорията на игрите има два вида игри. Едните са ограничени, другите са неограничени. Ограничените са като, да кажем, като футбола, като баскетбола. Нали, та има стандартно време, в което се играе толкова отбори и победата е когато, нали, или има равенство, или има победа. Докато в бизнеса не е така. Бизнеса няма победител, който да стои винаги на първо място. Бизнесът е игра на ресурси. И колкото повече ресурси разполага една компания, колкото по-дълго успява да владее ресурсите, толкова по-дълго стои на пазара. И това е безкрайна игра. Всеки ден правилата се променят, всеки ден нещо ново се случва, всеки ден има наистина някакви промени, които могат катастрофално да повлияят на бизнеса. Ще дам един пример от този месец. Огромна компания, която се занимаваше с лотарийни игри, която владееше пазара изключително дълго време, която нанесе, според мен, доста щети, не само поради факта, че не са плащали данъци, но поради факта, че откраднаха клиентите от държавната хазартна игра, където парите влизаха за спорта, докато тази компания, нали, тя не даваше пари за спорта. Тези всички пари и ресурси влизаха единствено и само в джобовете на определени хора. Да, беше на Левски, врече, на футболния, но то е... Но не чак толкова много, нали, на един отбор не е чак толкова окей. И буквално за два дни, въпреки че имаше определени ресурси, за два дни целият бизнес свърши. Малка промяна и нещата се сгромолясаха. Тази динамика, за която казахте. Точно така. Добре, въпросът е, работи ли вече последващото издание Startup Ventures Варна и кога ще бъде? Отговорът е да. Работим вече по новото издание, като ще има и промени. Миналата година беше в рамките на 3 дена, тази година ще бъде в рамките на 2 уикенда. Oh. Какво означава това? Първия уикенд, още първия ден, това ще бъде събота и неделя. Събота запознаваме самите участници със самия характер на състезанието, тъй като той е с чуждестранен характер. И хората не са свикнали на такъв тип събития. Тогава представяме събитието, вече всички се разпределят по отбори и си представят идеите. На следващия ден ще бъде вече работа изцяло с ментори от сутрин до вечер. Какво става с делника от понеделник до петък? Благодарение на нашите партньори, работни пространства, в тях ще разпределим отборите. Когато те искат, могат да си работят, тъй като
Както казах, в рамките на 3 дена не може да направим абсолютно всичко. Не може да се направи маркетинг стратегията, плана, бизнес плана, финансовия план и демото. Затова ще им дадем рамките на една седмица, всички тези неща да ги направят, да се успокоят, да знаят как да презентират. Така, в другия уикенд вече почва, събота пак, тогава изцяло само говорим за презентациите. Как се презентира структурата на една презентация, емоционалната интелигентност, как да привлечем публиката към нас. И в неделя е големия ден. Кога ще се състои това нещо? Предвиждаме го да се състои средата на октомври месец, като повече подробности може да разберете скоро от социалните ни мрежи и сайта. Да. Тоест имат време, тези, които искат да участват, да се подготвят добре. А това е много важно, между другото. Да, всъщност ние за това започваме с тези въркшопи по университетите, за да може да го направим като предварителни малки събития, където участниците да добият представа какво ще им се случи, да не са чак толкова стресирани, защото не че е невъзможно в рамките на 3 дни да се създаде бизнес, напротив, предното състезание го доказа, че това е така и че може да бъде случено, но със сигурност, ако го определим малко по-дълго във времето и хората имат достатъчно време за подготовка, могат наистина да си избистрят идеите. В предния стартъп уикенд имаше отбори, които в петък презентираха една идея, че ще работят, в събота се промени идеята, започнаха да работят върху втора идея, накрая на финала в неделя представиха трета идея, което е доста объркващо, да, защото наистина всеки един от менторите подсказва някакви неща и самите хлапета се пообъркаха малко. Така бяха възмутени, че не сме справили професионално. Да, защото всъщност, нали, част от идеите наистина не ставаха. Просто или не бяха достатъчно, нямаха достатъчно възможност за развитие, или бяха, да кажем, не чак толкова ефективни или не чак толкова интересни за стартиране на бизнес. Нали? Не беше нещо иновативно. Така че идеята на това, на тези предварителни въркшопи, да ги запознаем какво ще им се случи през октомври. Отделно, че разтягането в една седмица, т.е. то ще бъде колко 10 дена ще бъде цялото състезание, наистина ще им даде това спокойствие, от което те се нуждаят да си направят правилно проучванията, да си верифицират идеята, да си изградят структурата на бизнеса, да си направят финансовите отчети, предполагаемите финансови отчети всъщност, за да могат да представят по брилянтен начин идеята си пред джурито. Така, наистина се надяваме, че ще има устойчиви компании. Със сигурност. И ще бъде много интересно. Да. Разбира се, ние отново ще го представим, когато дойде времето. Благодарим. Но през тази седмица предстои безплатен семинар «Тайните на добрите търговци». Господин Петканов, вие ще бъдете лектор там. Само набързо да кажем акцентите и интересните моменти. Всъщност установихме... Така, аз работя доста плътно с хора от бизнеса. Това, което казах и в началото, компании, които са дори от 20-ти години на пазара, определено се губят въобще в целите и в идеята на бизнеса си. Защото повечето собственици на бизнес, те са завъртяни в ежедневните проблеми и не им остава време да правят стратегии, да правят планиране и не могат да си извадят главата от пяска и да се огледат какво се случва. А това е много голям проблем. И изведнъж, всъщност тук последните 6-7 месеца забелязваме едно засилена активност на това, защо моя бизнес изостава, защо конкурентите ме изяждат, защо компании се появяват от нищо и изпреварват 20 годишни бизнеси. И когато седнахме да анализираме какви са ситуациите в различните бизнеси, установихме един и същи проблем. Няма стратегия. Защото собствениците на бизнес, те са всъщност изпълнителни директори, те са HR-и, те са склададжи, те са падари и на тях не им остава време наистина да погледнат стратегически върху развитието на бизнеса и какво се случва в света. Точно така, да. Липсата на такова време е изключително голям проблем за собствениците на бизнес. Ако няма правилна стратегия, ако няма правилно разпределение на задачите в екипа, тогава има каша. Ако нещата са правилно структурирани и на собственика или управителя на фирмата му остава, да кажем, един ден или два дена свободни, в които той може да седне и да помисли чисто стратегически на къде и как да развива фирмата си, тогава нещата се подреждат и нещата се случват.
Сега предстои посещение във Варна и на световно известния финансов консултант Лари Бил, доколкото разбрахме тази седмица. Да, въобще тази седмица е изключително изпълнена с всякакви събития. Ще разкажете малко по-късно и за още едно събитие в петък. Интересно, да. Но да кажем всъщност, че Лари Бил идва по линия на Академията за предприемачи МОБИ, която ще има второ издание. Второто издание, а второто ниво. Второто ниво, второ ниво. Да. Да, защото МОБИ 1, тя е предприемаческа академия, но така нареченото за начинаещи. В тези академии ни се опитваме да подредим правилно в главата на участниците какво трябва да се случва в бизнеса, кои са правилните стъпки и как да ги правят. МОБИ 2 обаче е насочено повече към съществуващи бизнеси. В МОБИ 2 ще си говорим основно за това как да разраснем бизнеса. Било то на локално или на глобално ниво, защото ако един бизнес е локален, визирам примерно само във Варна, как този бизнес може да излезе в други градове, как може да бъде представен национално. Защото съжаление, колкото и да е голям нашия град и колкото да ми се иска да дам примери, във Варна мога да дам за пример едно производствено предприятие, което има национално значение, докато в Шумен може да изброим 18 такива. Ето това е как може моя бизнес да стане малко по-голям. Как да се разрасна, как да взема повече хора, как да осигуря заплатите на тези хора, как да си осигуря на новите клиенти. Това и каква стратегия да предприема. Дали да бъда офлайн, дали да бъда онлайн. Ако минавам онлайн, имам ли ресурса за това нещо? Какво ще ми е необходимо? Тоест всички тези въпроси, които последните 5-6 месеца хората ми ги задават, нали, правим определени консултации с тях, това ще бъде целта на МОБИ 2. Тоест как да скалираме бизнеса и да станем още по-големи. И Лари Бил ще бъде тук, както разбрахме. Лари Бил идва специално за откриването на МОБИ 2. Да. Пак казвам, то не е за начинаещи, то не е за студентите. МОБИ 2 ще бъде академия, която е насочена към хора с бизнес, които вече са озрели до този момент, че искат да стават по-големи, но не знаят как да го направят. И които срещат определени трудности с бизнеса си. Да. Разкажете ни за този регионален фонд за инвестиции, който предстои да бъде създаден и неговата необходимост. Да, това е другата задача. Искаме да съберем в събота. Всъщност среща с Лари Бил ще бъде в събота в 4:30 в един от хотелите тук във Варна. Обявено е в социалните медии, така че може лесно да се намери. Задачата е да привлечем пари от бизнеса за бизнеса. Тоест, не искаме да замесваме в случая държава, европейски фондове, регионални фондове. Идеята е да се направи един инвестиционен фонд, който да подкрепя стартъпите. Но когато има замесени други институции, парите не са управлявани единствено само от бизнеса, тогава трябва да се съобразяваме с други решения. Докато видяхме и на Startup Ventures какво се получи, когато съдиите даваха техните собствени пари, нали, те бяха изключително критични. Знаеха на кого да дадат парите, защо ги дават и там нямаше спор. Те са техните пари и ги дават на тези компании с тези идеи, поради тази причина. Също искаме да го направим и с този регионален фонд, защото ако имаме един фонд, който да служи за първоначално захранване на новообразуваните компании със средства, и то средства целеви, не просто да си купиме бюро, офис, стол или каквото и там, компютър, лаптоп, телефон, без значение. Когато имаме определени пари, които може да ги изразходваме точно за развитието на тази идея, това е най-доброто. И при условие, че парите са дадени от бизнеса, в този регионален фонд ще участват собственици на част от големите фирми в Варна, така че те много добре могат да преценят дали да или не на съответната идея, на съответния бизнес. В края на нашия разговор, за събитието в петък. Да, в петък правиме, понеже казахме, че тази седмица е изпълнена наистина с много събития, в петък правиме стандартната, вече традиционна, по-скоро не стандартната, традиционна за Варна вечер на виното и контактите, защото на един бизнес, освен нови клиенти, другото много важно нещо са контактите, за да може да се случва този бизнес. Вечер на виното го правиме заедно с младежката организация JC
CI. Има също достатъчно информация в социалните медии за самото събитие, но целта е да се направи малко повече, ще използвам чуждицата, нетворкинг или мрежа от контакти, защото има определен глад. Разбира се, има и други организации, които правят подобни дейности, но вечер на виното си е традиционна. Аз традиционно съм водещ, разбира се, минутки за реклама, но там ще направим едно по-специално обучение. Много кратко ще бъде наистина, но това е обучение как да се държим по време на такъв тип събития. Ще имаме гост-лектор от Швейцария. Да, ще имаме гост-лектор от Швейцария, която тя е българка, но живее в Швейцария, която ще сподели своя опит, ще даде своите насоки, своите ценни съвети, как да направим контакти, как да се приближим към хората, как да си подадем визитката, какво да правим след като съберем определен брой визитки. Неща, това, да, това са изключително важни неща, защото факт е, че бизнеса във Варна не е запознат с... няма правилната култура на такъв тип събития. Да, да речем. Добре, иска ми се съвсем накрая Хелин да ни каже очаквания за предстоящата среща в петък. Събота, да. Да, на 20. Очаквам едно голямо развитие. Доколкото в момента се чувам, се свързвам с миналогодишните отбори, абсолютно всички са продължили да развиват идеите си, както каза колегата господин Петканов. Сподели, че те още ни търсят за помощ, за абсолютно всичко. Много съм щастлива от този факт, че допринесохме и тази година се надяваме още повече да допринесем. Тази година таргета ни се увеличава от 120, минаваме на 350 национално ниво. Много се надявам, наистина да има такъв голям интерес, още по-голям естествено от миналата година. Се надяваме и вярваме, че ще бъде така. Благодаря ви за това гостуване, желая ви успех. Благодаря. И ще се виждаме отново и занапред.